Има специално работно време при този министър. При предишния работеше непрекъснато в работното време. Да влизат единствено и само с санкция на ректорското ръководство. Това е съществен елемент на демократичната държава и който не си дава сметка за това, очевидно не знае какво е демокрация. Ние протестираме срещу този акт и считаме, че подобни действия са абсолютно недопустими. В заключение, за нас стои ясно въпросът някой да поеме отговорността за това, което се случи вчера, за прекомерната употреба на сила спрямо студентите, за нарушаването на академичната автономия на 2 български университета. И на следващо място предупреждаваме, че ако този репресивен уклон продължава да бъде факт, ще използваме правата си, които имаме и като граждани на Европейския съюз, за да се обърнем към Европейския парламент и към Европейската комисия и да поставим на тяхно внимание това, че един от основните принципи на Европейския съюз, този на правовата държава, на демократичното общество, който обуславя участието на всички държави членки, е поставен под въпрос. Надяваме се, че до там няма да се стигне. Не бихме желали. Не бихме желали. Днес е цял ден, дето съм в журналистическия факултет и в академията. Ние сме рационални хора. Опитваме се да предизвикаме реакция и отговорно отношение от страна на българските институции. Защо не го поставите сега? Когато такава не е на лице, ще упражним правата, които имаме като граждани на Европейския съюз. Въпреки всичко не се иска все още да вярваме, че българска държава има и че независимо от едни или други слабости в нейното функциониране, тя може да бъде една нормална демократична държава. От тук нататък очакваме реакция на министъра на вътрешните работи, очакваме реакция на господин президент на републиката, тъй като той също има определени правомощия в областта на вътрешния ред и настояваме, подчертавам, този репресивен уклон да бъде пресечен на време. И настояваме също така професор Юрчев от висотата на своето положение да вземе радикална категорична позиция. Той каза в изявлението на Академическия съвет, че подкрепя справедливите искания. Нека да покаже също, че стои зад разпоредбите на закона. Нищо не е по-висше от закона в България. Нека това да знаят и управниците, и академичното ръководство. Благодарим на всички за... Янки ръката. Това е моето предложение. Както знаете, то няма да е приятно. Така че моля реагирайте и кажете приемате ли го или не. Приемаме го. Да, разбира се. Приемаме го. Ако някой не е съгласен, ако някой смята, че това уронва честта на свободността, да каже. Пред парламента има огради, тук няма.